От началото на миналата седмица се водят много интензивни разговори, които днес вече горе-долу започнаха да придобиват финален завършък. Днеска беше уточнено с собствениците, адвокатите, счетоводителите на двете фирми начина и по който ние ще влеземе, параметрите на сделката, съответните гаранции за двете страни, кой какво ще поеме, както и част от футболистите, които ще бъдат освободени. И кажете тук нещо повече. Кой ще бъде освободен? Какви параметри? Значи, понеже днес беше направено официално предложение от инициативния комитет, с което ние си даваме нашите условия как да влеземе в ЦСКА, най-вероятно до няколко дни ние ще получиме официален отговор от представителите на ЦСКА, в което да седнем да си доближиме нашите виждания по съвместната работа. Нашето мотивирано предложение е на база всички разговори до сега, на база фактите, които ние видяхме като документи, задължения, заведени дела, и мисля, че сме на финалната права да постигнем споразумение, с което ние да влеземе в управата на ЦСКА. Не мога да коментирам. Ние сме задали едни графици, в които успяваме за сега да се движиме предсрочно. След като се разберат двете фирми по начините, прехвърляне на някои задължения, прехвърляне на някои дела ще отнеме доста време. Но пак ви казвам, ние гониме един нормален срок между 15 и 30 септември ние да сме в управата и да сме поели управлението на ЦСКА. Всеки ден по-рано ще е успехи за двете страни. Може да кажете точно като цифри вашето предложение за влизането в ЦСКА какво е и кой присъства от сегашните шефове? Като цифри не мога да коментирам, защото първо то трябва да бъде прието от собствениците. След като се приеме от тяхна страна, най-вероятно ние ще излеземе с общо становище за това, за параметрите на сделките и за начина на сделката. От сегашните собственици присъства Иво Иванов. Не знам защо Димитър Борисов не присъства, не съм поставил въпроса. Кои футболисти ще бъдат освободени? Значи, ние имаме един списък, в който е изготвен, но този списък ще подлежи на разговор и аз предложих на Иво Иванов да направим съвместна среща, аз, той и спортно-техническото ръководство на ЦСКА, в което може би днеска или утре, те ще кажат кога, да седне и да се изясни точната трансферна политика и с кои футболисти остава ЦСКА и на кои ще разчита. Едва след тази среща аз ще мога да ви кажа окончателния вариант на хората, които напускат от сегашния състав на ЦСКА и евентуално дали ще има и нови. Тойче Младенов остава ли треньор? Значи, при всички положения ние не можем да говорим на този етап за смяна на треньора. Разчитаме на Стойчо Младенов като човек, който ще остане в спортно-техническото ръководство и ще продължи да води отбора. Всякъде се пише управлението на клуба по някакъв начин. В това, което ние сме предложили и за доброто функциониране на ЦСКА, Титан трябва да остане в управлението на дружеството, защото се водят много дела, има задължения, които те успоредно си поемат ангажимента да си ги изчистят. Конкретно какво е вашето предложение за управление на ЦСКА? Конкретно като структура? Не мога да коментирам, не е коректно. Ако това бъде прието от собствениците, тогава ще излеземе официално. Ако не е прието и нещо се разтрогнат разговорите, тогава ще ви го кажа. Но докато Титан не приемат, не мога да коментирам цифри. Означава ли, че Титан остава в ЦСКА, докато си изчисти всички задължения и след това ще напусна? Не е коментиран вариант за окончателно излизане на Титан. По структурите, които ние искаме да изградиме,
всички акционери се задължават с определени вноски всяка година. Така ще бъде направен нашия устав, че акционер, който не си внесе вноската за година, автоматично си губи процентите. Ние сме предложили първите 3 години да ги освободим Титан от вноски, срещу което издръжката на клуба да бъде изцяло за наша сметка. След 4-та година те са задължени на база, нали, пак казвам, на това е на нашето предложение, на база процентите, които държат, те да си правят съответните вноски. Респективно, ако не си направят вноските, би трябвало да напуснат клуба. Колко процента ще държат? Не мога да коментирам, докато не си приемат това, което ние сме им предложили. За тези 70 милиона, толкова ли са наистина задълженията? Аз такива цифри не мога да коментирам. Не съм попаднал в счетоводните документи за такива цифри. След като има развръзка, ние ще излеземе с официално становище за общите задължения, за споразумението между двете страни и за бъдещата работа. Има ли нови фирми, които са готови да помагат на ЦСКА на база ваши контакти и на другите? Това го казвам няколко пъти, но за да не бъда голословен, нека да го оставим този въпрос отворен и да се види. Първо искам да ви уведомя, че от вчера нашето дружество ЦСКА Възраждане има официална регистрация, с което ние сме легитимни за днешните разговори. Аз казах, че освен запознаването с документите, ние трябва изчакахме регистрацията на съда, за да може да сме легитимни в разговорите. Значи ЦСКА вече е регистрирано. И за какво беше друго да ви отговарям? Дали не са тези 70 милиона? За 70 милиона не мога да говоря. Дали има нови спонсори, които искат да помагат? Спонсори ще ги докажеме едва след като видите, че е набран капитала. Условен капитал от 300 000 лева, не е ли прекалено малко за сдружение, което иска да управлява ЦСКА? Това е прекалено много за дружество, което иска да се регистрира, защото по законите на България може да се регистрира АД с далеч по-малко капитал. Капитала на бъдещото дружество ще го дискутираме едва след като бъде набран окончателния капитал, с който ние ще влеземе на партньорство с новите, с собствениците на ЦСКА. Казахте, че не искате да коментирате цифри, но бихте ли казали процентно какво ще бъде съотношението при новата схема, която вие сте готови и сте предложили на Титан? Не мога да коментирам такива цифри, това го казах. Там по 50% ли ще има? Задължително. Други въпроси? Ако вие нещо има да кажете. Изчакваме процедура. Процедура. Това е нашето мото още в началото. Ние сме казали, че Христо Стоичков ще бъде поканен да се включи в редиците на ЦСКА Възраждане и косвено в последствие в управлението на ЦСКА, едва след като се изчистят всичките проблеми по начина на присъединяването на нашето дружество към ЦСКА, ПФК, ЦСКА АД. Не ви ли притеснява ситуацията с УЕФА и значи, това техническо време, което се изисква и което не може да бъде прескочено, няма ли да се окаже фатално? Аз казах в други интервюта, притесняваме ситуацията, но в крайна сметка трябва да го приемеме, че това е така. Това не може да ни спре да не инвестираме в ЦСКА. Какво ще стане? Мисля, че мониторинга изтича края на септември и тогава ще има допълнителни разяснения по този казус. Но казуса УЕФА не може да ни спре ние да инвестираме в ЦСКА. Не е фактор. Ако случайно се стигне до някаква негативна развръзка за ЦСКА... Ние сме го приели предварително. А приемате ли, че евентуално годината ще бъде нулева за ЦСКА, както тръгнаха и нещата? Това не го приемам. ЦСКА, колкото изле да започва, може и да започне и с още лоши резултати. С нашото влизане ние ще се бориме веднага минимум за УЕФА. Не мога да коментирам шампионската титла, защото за момента е несериозно. Хосе Мария Бакеро ще дойде ли с Стоичков, ако той идва? Най-вероятно на този въпрос ще ви отговори Христо Стоичков, защото след изчистването на проблемите по присъединяването, на присъединяването ще поканим Христо Стоичков с единствената мисия да мисли за спортно-техническата част на ЦСКА. Ясни ли са функциите на всички от инициативния комитет, какви постове ще вземат в клуба и ще остане ли някой от настоящото ръководство?
Нашето предложение е да няма представители на настоящото ръководство в бъдещите управленски структури на ЦСКА. Като хора, като постове, още няма, защото ние първо трябва да получим приемане на нашите условия и чак тогава ще решиме да изградиме нашата структура като хора и постове. Тоест, има ли вариант, в който да не бъдат приети вашите условия? Разбира се. Разговорите между две страни винаги трябва да се водят така, че да удовлетворяват и двете страни. Ние сме дали за момента нашите условия. Ще очакваме в най-кратки срокове да получим писмено, както ги уверих, отговор от Титан, в които да видим кои неща се приемат от нашето предложение, по кои ще дискутираме, кои не се приемат, най-вероятно може да има и такива. Тоест, вие няма да действате ултимативно, а ще търсите консенсус с сегашното ръководство. Самото включване с формата на съвместно управление предразполага, че ние трябва да водиме консенсус. Щом сме се разбрали, че ще управляваме заедно, трябва да имаме консенсус, а не конфронтация. Иво Иванов доволен ли беше от разговора ви с вас сега? Мисля, че да. Стиснахме си ръцете и ни увери, че скоро ще имаме отговор официален, дали се приемат и кои точки от нашето предложение се приемат.